Здравейте, казвам се Албена Войнова и ще ви разкажа за новата криптовалута FargoCoin, за партньорската програма BeFargo и възможностите, които предлага тя. FargoCoin е американски коин, който се предлага на открита борса. Можете да видите цялата информация за FargoCoin на сайта CoinMarketCap. Компанията BeFargo има американски и английски лиценз. Криптовалутата FargoCoin може да се купите с платежните системи PayPal, Bitcoin, Advanced Cash, Perfect Money. FargoCoin е децентрализирана криптовалута, която има децентрализиран блокчейн и децентрализиран портфейл. FargoCoin се състои от 8 различни ресурса. Първият е fargocoin.org. На този сайт ще намерите основна информация за криптовалутата FargoCoin и за възможностите, които предоставя тя. Следващият сайт е fargopromo.org, където се показват промоциите, в които можете да участвате. Самият сайт fargochain.org можете да видите всички транзакции, в които участва криптовалутата. Сайта github.com публикува открит код или алгоритъм на криптовалутата. Следващият ресурс е fargofos.com, където можете да съберете Fargo центове съвсем безплатно. Много интересен за партньорите на FargoCoin е сайтът BeFargo.com, където се откриват възможности за участие в майнинг и партньорска програма. Компанията има още два ресурса и това са европейската борса Coinrate.net и борсата в САЩ fargobase.com. На тези борси вие можете да купите и продадете вашата валута FargoCoin. И така, добре дошли в компанията BeFargo. И ако проявявате интерес към компанията и новата криптовалута FargoCoin, ще ви предоставя информация по този въпрос. Каква е визията и мисията на компанията? Визията е да достигнем до лидерски позиции и първи сред криптотехнологиите. Мисията е да създадем открита международна финансова система. Какво представлява системата Proof of Stake? Proof of Stake е алтернативно решение, използвано от биткоин. Системата осигурява повишена защита срещу злонамерени атаки и осигурява висока стабилност и сигурност. Proof of Stake не изисква скъпо оборудване, а изисква много малко електрическа енергия за производство и създава стимул всеки да запази включен портфейл си 24 часа, 7 дни в седмицата. Тя не изисква специални познания за производство и добиване, просто се пуска портфейл и добивате криптовалутата. Тъй като тази система изисква много малко електрическа енергия, тя се разглежда като зелена енергия и като способ за добиване на криптовалута с зелена енергия. Ето ги и FargoCoin портфелите, които се намират в главният сайт на компанията. Всички портфели са с висока безопасност, анонимност, стабилност. Това е ресурс, на който можете да съхранявате своят капитал и да бъдете спокойни, че вашите средства са защитени. Системата Proof of Stake дава възможност за участие в самостоятелен майнинг. Инсталирате портфейла, купувате FargoCoin и ги поставите в портфейл fargocoin.com. Интересна е възможността, която предлага BeFargo на своите партньори, а именно участие в партньорската й програма. Ето и маркетинговият и план. Сътрудничеството с компанията FargoCoin започва с покупка на пакет. Избирате един от пакетите, които се заплаща с FargoCoin, предварително купени от вас, чрез сайта на компанията. В зависимост от избраният пакет, вие получавате определено количество токени. Може да получите от 100 токена до пакет с 30 000 токена в трейдер. По-интересно е, че независимо от пакета, вие може да участвате в неограничен брой сплитове, с които да удвояват вашите средства. Това е една от разликите с другите криптовалути. Вие сами избирате стратегията и в колко сплита да участвате. При покупка на първият пакет към стойността му трябва да добавите обаче 5 FargoCoin за активиране на клетката. В самия сайт след задаване на пакета, вие ще видите каква е стойността в долари и начин, по който да я заплатите. При избор на следващ пакет тези 5 FargoCoin вече не се заплащат. Имайте предвид, че не можете да добавите средства за следващ пакет, а направо трябва да го заплатите цели. Затова добре помислете преди да изберете пакета. Когато закупите пакет, може да участвате в рефералната програма, в която може да се възползвате от 4 вида бонуси, в зависимост от избрания пакет. Това са директен, бинарен, матчинг бонус и кариерен ръст. Всички те получавате в портфейл, като директен бонус е до 10 до 15
Бинарният бонус от 10 до 15, Magic бонус от 5 до 20 и то до 5 ниво. Това е бонуса върху печалбата на хората пред вас. Тук е важно какъв пакет сте избрали. За пакети от Silver до Titanium получавате директен бонус за включване на нов партньор 10%, за VIP пакет 12, за трейдер 15%. Бинарният бонус е от 10 до 15%, Matching бонус от 5 до 20%, а кариерният е възнаграждение от компанията за постигане на ранг. Той е от $350 до $1 милион. Нека да разгледаме бинарният план. Този и бонуса, който се получава. Този бонус и този план позволява построяване на екипа от две страни. Лява и дясна. Наричаме ги лев и десен крак. Хората от екипа се построяват от ляво и от дясно, като спонсора също добавя хора, но само от едната страна, която вие ще разберете в по-късен етап. Самата тя зависи от това вие къде сте включени под спонсора. Всеки пакет и всеки петък компанията отчита бинарният бонус от ляво от дясно, като вие получавате процентите от по-малкият крак. Както казахме, за пакет от Silver до Titanium 10, за VIP 12, а за Trader 15. Да разгледаме Matching бонуса. Този бонус се заработва, както вече споменах, като процент от приходите на вашите партньори. Този бонус се начислява на партньори с пакет Minimum Gold. Колкото по-голям пакет, толкова повече нивата в дълбочина се увеличава. С пакет Gold получавате 10% от прихода на вашите партньори от първо ниво. В пакет Диамант получавате 10 върху доходите от първо и второ ниво и 15 от по-горно ниво. Това е при пакет Platinum. При пакет Titanium 10% от първо и второ ниво, 15 от трето ниво, 20 от четвърто ниво. При пакет VIP и Trader 10% от първо и второ ниво, 15 за трето ниво, 20 за четвърто и 5 за пето. При изграждане на екип оборота на групата нараства и тогава имате възможност да се възползвате от бонуса за кариерен ръст. При Farco Junior не се получава парична награда, а самият ръст се получава при 6000 точки. При следващият ранг може да го получите, ако имате два директни партньора с ранг Junior и общият обем точки в един крак е 40 000, а в другия 10 000 точки. В тази таблица може да проследите как расте ръста, като при Fargo Diamant може да получите $1 милион. Това не е ли страхотна възможност? Хората, които не желаят да изграждат екип, имат възможност да печелят от мината. За целта купувате пакет, за който получавате токени и ги поставите в сплит. След всеки сплит може да отправите токените в мината и да получите Fargo Coin. Имате право на неограничен брой сплитове и всеки сам решава как и кога да изпрати токените в мината. Всеки сам решава каква стратегия да предприеме и от това зависи вашата печалба. Печалбата се разпределя както следва. 60% отиват в портфейл ви, откъдето може да наредите нов портфейл и да ги изтеглите чрез банкова сметка, а 40% остава в майнинг акаунта, откъдето може да си купите токени и отново да ги изпратите в сплит или в мина и да си купите нови Fargo коини. Така вие получавате постоянно увеличаване на доходите си. Тези условия винаги могат да се променят. Това зависи от развитието на валутата, тъй като всяка криптовалута има определен брой кодове за производство и за придобиване. Затова, тъй като Fargo Coin е нова валута, тя дава възможност за добри доходи на ограничени сплитове. Освен това е валута, която има покритие. С нея можете да закупите билети, да пътувате по света, да почивате в най-добрите хотели, да купувате недвижимости, да пазарувате от специализирани интернет магазини. И компанията продължава да увеличава възможностите им. Ще разгледаме конкретен пример за печалбите от майнинг. В момента тази таблица е още от първите данни. С развитието на валутата обаче условията се променят и сега вече един Fargo Coin е $7. И тук, например, пакет Диамант вече не е 600 на $700. С тези долари купувате, примерно Диамант пакет, са 1000 токени, които след първия сплит са вече 2000 токени. А ако ги изпратите на майнинга под таблицата, ще получите $792. Ако ги изпратите на втори сплит, ще
получите 4000 токена, които в зависимост от трудността са $1578. Това е според моментното състояние. При цета спит ще получите 8000 токена или ако ги изпратите в мината $3156. Което означава, че след 3 спит и една мина вие увеличавате парите си 5 пъти. При пакет трейдер вие ще получите $94 680, дори без да се правили екипа, а със собствени средства. И това е добра възможност. Това е в общи линии информацията за Filecoin. Сега е времето да вземете вашето решение и да се свържете с мен, ако предоставената информация ви е харесала и сте усетени интуитивно голямата възможност, която се разкрива пред вас. Всяка възможност, знаете, има срок на годност. В Вселената няма вечни неща, всичко е преходно. Ако ви е харесало видеото, може да го споделите с приятели, можете да посетите моят блог страница, както и да се включите на поставения по-долу линк. Благодаря. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.